так ме боли кръста. Диклак Макс гел намалява болката. Ето, слушай. С внучето турнир играя, а Диклак Макс ме спасява. Моят мъж ти прави сцени, гел Диклак Макс аз му взем. Сина тренира много здраво, бол за гела казвам браво. Диклак Макс гел, той много ни помага. С него всички сме добре. С Диклак Макс гел успявам да помогна на мен и моите близки. Лекарствен продукт за възрастни, преди употреба прочетете листовката.